Дами и господа, хиляди пъти сме чували, че изречената дума има силата на сторено. Имаме дори българска поговорка. Казана дума – хвърлен камък. Един американски радиоводещ преобърна целия си живот, използвайки силата на думите, за да се лекува, за да живее по-добре, за да срещне любовта. Така той се превърна в един от водещите лектори в света, писател, автор на филма «Тайната» и има своя теория за успеха, разбира се, теорията на привличането. Един любопитен разговор на Вяра Деянова в поредицата «Красив ум». Гледайте. Боб Дойл е известен като един от основните герои във филма «Тайната». Лентата от 2006 година все още е считана за най-добрия екранизиран учебник за силата на привличането и позитивното мислене. Освен, че е част от екипа, който разкрива потенциала на човешкия ум, Боб Дойл е автор на бестселерите «Следвай страстта си» и «Богатството отвъд разумното». Години наред Боб има сигурна и престижна работа, но му липсва усещането за радост. Тогава напуска комфортния свят, за да изследва своя вътрешен. А това, което открива, го прави световно известен автор и лектор. Увеличава до 7 цифра на банковата му сметка и го прави трайно щастлив. Ето как се случват тези работи. И така, тук е Боб Дойл. Човека, който знае как работи тайната, срещал се лице в лице с силата на привличането и знае колко важно е позитивното мислене, без да се прекалява. Хай, Боб! Хай! Да започнем с твоя личен опит. Какъв беше живота ти преди да откриеш закона на привличането? Нямах нищо общо с това, което съм сега. Никога не съм си представял, че ще стоя пред толкова много хора и ще говори за личностното им израстване. Аз бях радиоводещ, това беше детската ми мечта, и когато я постигнах, не се почувствах както очаквах. Това беше много обезкуражаващо. Животът ми стана тъжен и повярвах, че повече нищо няма да ме направи щастлив. И в един момент си казах, ами сега какво ще правя? Животът ми се беше превърнал в серия от кариеризъм и упорит труд, докато търся какво ме пали наистина, какво изразява моята същност. И толкова други хора минават през същото. И така напусна работа. Напуснах работа, защото бях толкова нещастен. Не можех да продължа повече. Работех нещо, което не ме вдъхновява, няма страст. И така реших, че след като напусна, ще се задействам. Знаех, че мога да работя за себе си, но не бях напълно сигурен какво ще стане. Знаех само, че това е първата стъпка. Как се сблъска всъщност с закона на привличането и как разбра, че този закон работи? Докато проучвах какво точно бих правил с любов, опитвах много неща и нищо не се получаваше. На теория трябваше да успее, но знаех, че трябва да има нещо друго, което ми се изплъзва. И започнах да чета метафизична литература. Потопих се в света на медитацията, визуализацията и така достигнах до концепцията за създаването на реалност. Това беше много вълнуващо за мен, но тук се сблъсках с стереотипите си. Майка ми беше учителка и аз бях много аналитичен и скептичен по природа. И си казах, добре, ама мозъкът ми няма да приеме тази концепция насляпо. Това ме накара да направя по-дълбоко проучване, да прочета повече книги и да помисля за физиката на тази теория. Проумявах, че всичко е енергия, дори и нашите мисли и вярвания. И си казах, ако вярвам, че няма как да получа повече пари, то това ме очаква. Но ако докато казвам какво искам, съм позитивен в нагласата си, тогава нещата стават различни. И осъзнах, че имам цял живот пред себе си да променя нагласата си. Но когато осъзнаете това нещо, получавате сила. Когато се опитах да се откъсна от стереотипите, с които съм израснал, и да си кажа, те не отговарят на истината. Истината е това, което наистина искам. Фокусирах се върху това, което наистина искам, и проблемите, които искам да реша. И тогава нещата започнаха да се променят. И това е най-голямото предизвикателство, което хората срещат с закона на привличането. Това е проблем. Те се опитват мигновено да решат проблемите си. Това е разбираемо. Но ако се вглеждате в проблема през цялото време, то тогава се къпете в негативна енергия. И колкото повече учите как работи законът на привличането, разбирате, че тази негативна енергия, в която сте се оплели, допълнително утежнява вашата ситуация. И трябва на момента да се отървете от негативното. Трябва да си кажете, не ми харесва, но какво искам наистина?
И това е ключът. Хората просто не се сещат да отместят фокуса си. Това е и моята работа. Помагам на хората да направят тази малка, важна стъпка. Как се промени твоя живот, Боб? Най-голямата промяна, която усети? По всякакъв възможен начин. Започнах да правя неща, които обичам. Споделих това, което съм открил онлайн. И това ми донесе кариера, която винаги съм искал да имам. Аз проектирах собствения си бизнес. Моят начин на живот. Първо във въображението, нали така? Да, първо във въображението ми. Първото, което ви трябва, е мисъл. Това, което наистина искате. Имах ясна представа какво искам. Работа, която обичам, да правя добри пари и да помагам на колкото се може повече хора. Търсих толкова дълго време тези отговори и нямах търпение да ги споделя. Много хора в България вярват, че всичко в живота им е предопределено и не могат да направят нищо. Живеят живот, в който сякаш са пристрастени към собствената си безнадежност. Ами тези вярвания се предават от поколение на поколение, а и това е техният личен опит. Например, когато родителите ти кажат «не прави това», те се опитват да те предпазят, нали така? Да не бъдеш разочарован. Обаче те не разбират, че те облъчват да живееш същия живот като техния. Но ако излезете от този балон, от балона на заобикалящата ви култура, среда и погледнете света отгоре, ще видите, че това не е вярно. Има много хора, които са стъпили на негативна пътека и това носи своите последствия, но те са взели решение, което може да се промени. Стига някой да ги вдъхнови. Нека поговорим малко технически. Как да построим тази визуализация? Трябва ли да визуализираме целите си последователно, ден след ден, сутрин и вечер? Добър въпрос. Хората непрекъснато ме питат това. Колко често да визуализират? Но нека кажа едно нещо ясно. Родени сме да правим това. Имаме всичко, от което имаме нужда, за да бъдем съзнателни създатели на живота си. Имаме въображение, страст. Имам този чудесен дар, наречен интуиция, с който можем да общуваме с Вселената. Ако имате воля да действате, можете да построите цял нов свят, но трябва да действате. Затова аз карам хората да започнат с писане. Отначало се чувстват некомфортно и се питат, ама защо пиша това, като никога няма да ми се случи? Но минава време и сърцата им се отварят и си казват, ами ако? Ами ако? И започват да създават в себе си добри чувства. И така се отдръпват от зоната си на комфорт, за да отидат на по-добро място. Но е необходимо отдаване, за да почувстваш, че нещо е добро. И да си кажеш, ако почувствам това нещо, какъв ще бъде животът ми? И колко живота мога да вдъхновя, ако надмина себе си? Ако постиженията ви стигат само до вас, това не е достатъчно. Важно е да споделите. И как да построим тази визия във въображението си? Въпрос на последователност. Има много пътища за постигане. Можете да записвате целите си, да ги визуализирате чрез медитация. Има много начини да създадете реалност. А каква е реалната сила на мозъка ни? От това, което казваш, излиза, че той е нещо като генератор, пълен с енергия и ние не знаем как да я използваме. Мозъкът ни създава мислите, те пък от своя страна създават емоциите ни, дали се чувстваме добре или зле. Тези емоции са това, което определя енергийният код в нас, нашите вибрации. Всичко е енергия, вибрации и ние приемаме и предаваме сигнали. Така че да, той е този, който приема и изпраща тези сигнали. Нека сега поговорим за една изключително деликатна тема – здравето. Не те ли обвиняват, че по този начин даваш фалшива надежда на хората? Че им казваш нещо от рода на «не ходете на лекара, визуализирайте». Или напротив, казваш, че лечението трябва да върви ръка за ръка с визуализацията и позитивното мислене. Абсолютно ръка за ръка. Никой не се прави на лекар и не бива. Има причина за съществуването на медицината. Но ако някой ти каже, че няма да оздравееш, няма причина, по която не можеш да визуализираш. Можеш да кажеш не на тежката диагноза. Изпълнявай предписанията на докторите, но силата, която имаме в умовете си, тя лекува.
И тук идва и религията. Получавал ли си обвинения за това, че караш хората да се откъснат от Господ, от молитвата? Караш ги да се чувстват все едно те са Господ? Да, абсолютно имам богата история. Но това, което аз усещам, е, че тук няма теологичен или религиозен проблем. Нали според теологията има Създател, който е създал всичко? Моята позиция винаги е била, че трябва да уважаваме това, че сме създадени тук. Ако имате дете, нима не искате то да има най-добрия живот? Може да вярвате във всичко, но това не ви пречи да упражнявате закона на привличането. И доказателствата са много. Например, в християнската религия, вземете «поискай» и ще ти бъде дадено. Но аз разбирам, че някои хора ни обвиняват в това, че казваме «ти си Бог», «ти си Създателя». Но ние сме част от всичко. Това е голямата картина. Цялата енергия преминава през нас. Всички сме свързани. Значи казваш, бъдете част от това, което сте. Създадени сте, за да създавате. Ами, погледнете Вселената, тя е съвършена. Растенията, времето, системите, те са съвършени. Защо ние да сме несъвършената част? С целият интелект, с който сме наделени, защо да сме повредената част? Ако имаме желание, защо да не го сбъднем? О, става трудно, защото ние казваме дълго време, че не можем. Някой ни е казал, аз не мога и ти не можеш. И това е началото на края. Минават стотици години, в които се повтаря един модел. Хора, които се доверяват на други хора, които им казват, че нещата няма да се променят. Но това не е вярно. А позитивното мислене, практикувано самоцелно, не създава ли невроза? Не кара ли хората да живеят в розов балон, който няма общо с действителността? Съществува голяма разлика между това да бъдеш позитивен човек и сляпо да гледаш през розови очила. Можеш да мислиш позитивно, но вярванията ти да са негативни. Можеш да си с широка усмивка, но отвътре да си пълен с ограничения. И това не работи. Права сте, ако игнорирате реалността и мислите позитивно, няма да успеете. Това не е магия. Говорим за позитивни емоции, които водят до различни действия, които от своя страна са много продуктивни. Това вече не е свързано с невроза. Така трябва да се случват нещата. Не говорим за хора, които се откъсват от реалността в очакване на някакво магическо събитие. Говорим за действия. Ако искате нещо да се подобри в живота ви, трябва да имате позитивни мисли на първо място. А можем ли да помогнем на тези, които обичаме и имат някакъв проблем, като променим нашият начин на мислене? Тук стъпваме върху хлъзгав пот. Например, някой решава да промени живота си и тогава семейството му и приятелите му, най-близкият му кръг, започват да му казват, че е смешен. И това е много трудно. И другото, ако искаш да помогнеш на някой, който има трудности, не можеш ти да му създадеш нова реалност. Всеки стъпва на собствената си пътека и прави собствено пътешествие в живота. Най-доброто нещо, което можем да направим за някого, е да се погрежим за себе си. Да построим наш собствен път, в който да въвлечем и останалите. Най-добрата помощ е личният пример. Не е лесно, но е възможно. Хората гледат тайната и си казват, ами няма да е лесно. Няма, но си заслужава. Накрая, първата стъпка за промяна на живота, правилно ли съм разбрала, напускане на зоната на комфорт? О, да, но да напуснеш зоната си на комфорт, трябва да знаеш защо го правиш. Ето защо първата стъпка е да имате визията какво искате. Вижте и почувствайте това, което искате. Ако хората са фокусирани само върху многото пари, очаква ги дълъг път. Но ако се замислите какво ще направя с тези пари, това е нещо друго. Какъв ще бъда в бъдеще, а не какво ще имам. Това носи истинската промяна. Добре, благодаря ти, Боб. Боб Дойл и неговия съвет за това как да задействаме закона на привличането и как този закон да бъде наш верен приятел през целия ни живот. Един нестандартен ум в красив ум.